лука, у другі дерев луки, де дилі, мали место до бабу йде. Нема, нема, що сте дошли? Те до мене, коли віда не доводите, саме не брукати. Парень, я до тебе послушати, то ли я толіко тежко. Оратили ти я да не доводимо. А ти си запел да не кажем ко какво. Да се лошо не изражава пред децата. Кажи, кажи, ебе, чуем и децата ратим за некакви ружни речи. Кажи, кво си мислила да ми кажеш? Я съм си навикали да съм кон и свой. Епа, като съм загасала, какво ни каже Лука? Само ме смагате. Епа, да знаеш и ти мене смагаш. Нека ли е? Нека. Па ти ни не знаеш кво тая реч значи. Поред тебе съм била за тупавела. Витамин към Шико да погледа на телефона. Него, де ютре да идемо до центъра да погледамо тия телефон? Да ми купиш? Знаеш и кво? Де боле да седнемо? Народ